Това е кодирано в мен и трябва да продължа това дело, което дядо ми въобще не го правят. Така че с най-голямо удоволствие се взех с това нещо. Правила, по които трябва да се изработва една маска, все още не съм чел. Някъде някой да е написал, но както всички знаем, една маска трябва да е страховита, да плаши злото. Конструкцията от дърво, както ви споменах, докато стигне до този вид, който виждате в момента тук, тази конструкция. Правим отвори за очите, за устата, след което я покриваме с, в случая ще използваме вълча кожа. Слагаме върху самата конструкция. Реже се където във формата, която ни трябва. И след това се заковава с такера. Поставяме дървеното лице, което сме го направили изцяло от дърво, дърворезба, и по този начин нашите маски се отличават от всички други майстори на маски. Работех по 16-17 часа в щатите, различни работи. Бачках за различни хора, спах по 2-3 часа на ден, спах по мазета и просто през тогава човек има време да помисли и да разбере кое е ценното за него и какво е важното, дали парите, дали да остави някаква следа след себе си, да покаже какво е ценно, какво е ценност на система, какво е важно. Колкото и тривиално да звучи, българското и българщината ме дърпа към родното ти място, към корените ти, да се занимаваш с това, когато чуя звука на звънеца, просто настръхвам, или гайда, когато чуя просто. И в момента настръхвам, защото си представям как свири гайдата и танцуват кукер. Първата софийска, Йорданови арти приятели. Започнахме малцина мои познати, които искат да продължат традицията сурови, обичая сурова, който е в нашите земи, но нямат възможност, и аз в първата година ги приветствам в моя дом. И така малко по малко, година след година, вече групата наброява от порядъка на 35-40 човека. Обединени в една кауза, обединени да продължат една от българските ни традиции сурова и да покажат на света колко е богат и пъстър нашия фолклор и традиции, да излезе от границите на България и да излезе от селата, на които е по нашата земи, да се покаже, да достигне до повече хора.